нашите български сватби, а именно поднасянето на тежките кумски дарове. Къде е кума Ник? Естествено, ние ще им помогнем за един съпровод за една кръща кумска ръженица. Хайде, куме, стягай се! Иво, надявам се, че си обяснил на бестмен кума, че трябва да се представи по-европейски, защото нашите момичета познават всички патриоти и стипосани на банкноти. Куме, защото няма да казвам, че от Пловдив Ловеч лъжа опонане, да чак до Англия към тебе гледаме. Иво, обясни ли на кума, че се взема само пилето, без танцорката, да не си вземе и танцорката? Уважаеми момичета, тъй докато не ме разбира Ник, не се притеснявайте, ръченицата е около 68 минути. Притеснява и Ник, дамата познава и евро, и паунди, и левове. Каквото дадеш се е на сърце и благодарство. Айде, Камелия, по-смело, Камелия. Тежка и отговорна е кумската задача. Аплодисменти за кумата, за Камелия!
Марков. Специални поздрави за Кума, браво! Най-сериозната танцорка, браво! Невероятно! Така, Кумата ще помогне малко. Уважаеми приятели, чувствайте се поканени на тази хубава кръща конска ръченица. Тя е поздрав за всички вас. Заповядайте! Аплодисментите са за Кума и Кумата. Бяха невероятни.